Привет, аз съм Лайо Сила, скъпи приятели, намираме се на Витоша, на платото, където е резерватът Торфено бранище, а от другата страна се намира Бистришко бранище. Както знаете, това са вододайните зони на София. За да бъде предпазена от пожари, тази местност е изградена ето онази вишка зад мен, която трябва да осъществява постоянно видеонаблюдение. Дали обаче това нещо се случва? Предстои да разберем. Резерватът Торфено бранище, който е под Черни връх, е огромен естествен резервуар за питейна вода. От тук по Витошкия водопровод тя се спуска към София и Перник. На това стратегическо място с европейски средства и национално съфинансиране е изградена станция за постоянно видеонаблюдение с цел известяване срещу пожари и незаконна сеч. Хубаво е да има подобно съоръжение, но да видим в какво състояние е то. Тук вратата е заключена, но от другата страна оградата е разбита. Соларните панели са счупени, камерата, която трябва да е на този стълб и да осъществява 360 градусово видеонаблюдение, очевидно липсва. И кабината с апаратурата, познайте, е отключена. Че не е лошо. Вижте състоянието на апаратурата. Тук има електрическо табло, което би трябвало да се захранва от соларните панели, за да функционират тези скъпи акумулатори. Всичко обаче е разрушено и нищо не функционира. Кой е отговорен за цялата тази разруха, те първа предстои да разберем. Ето и мнението на дежурния екип на радиолокационната станция на Черни връх, която обслужва авиодиспетчерите на летище София. Знаете ли какво е това нещо тук? Това е апаратура с камера за детекция на пожари. Детекция значи разкриване. Къде е тази камера? Бихте ли ни я показали? Виждате? Към Риосава. Има ли камера? Защото ние забелязахме, че няма камера. Камерата е открадната. Показвате? Може би е открадната най-вероятно. Камерата, както и всички други неща, които са съпътстващи цялото съоръжение. Ето, виждате тук панелите, разбита е будката, оградата е паднала, така че нещата са нормални за България. А какво трябва да прави тази камера? Камерата трябва да се движи и да наблюдава планината за възникване на пожари. И незаконна сеч също. Да. А слънчевите панели от какво са разрушени? От тежината на снега, зимата като падне сняг върху тях, понеже няма кой да ги почиства. Когато са ги поставени, са ли се сетили, че може да се случи нещо? Сигурно са се сетили, но са си прибрали парите и са си отишли. Кражба, колко може това е? Значи каква е идеята? Да се приберат едни пари, пък после това, което се прави. Горе-долу така се получава. От кога е тази разруха тук? Тази разруха, ето там има табела. Вижте колко милиони са дадени. 4200. Много бе. Куба ми пари. Да. И разрухата е ето я. А кога е открита? Преди две години. И две години и вече? Вече е в този вид. Ох, майко. А кой е отговорен за това според вас? Според нас, тези, които са го построили, те са отговорни. Тези, които са възложили по-точно. Скъпи приятели, чухте мнението на тези хора, които работят тук в подножието на Черни връх. Наистина, разрухата е факт. Всичко, което видяхте и чухте, естествено възниква въпроса къде потънаха тези милиони и как от Министерството на околната среда и водите и РИОСВ са допуснали подобна разруха. Естествено, отиваме при тях, за да им зададем необходимите въпроси. Това е за сега от нас, за господар на фира Влади Василев. Уникално богата държава! Мария, заповядайте си от рожден ден. Ей, на това му си вика господа Цигнатова, да работиш с замах. Дай ми ти на мен ни 4 милиона и гледай за какъв размах става. Ти ще пазаруваш с 1 милион в час в мола. Това шегата на страна, но настояваме, скъпи приятели, директор на РИОСВ София да застане пред нашата камера и да даде отговори на въпросите ни, свързани с изграждането и отговорността за опазването на това скъпо, повтарям, скъпо съоръжение.